Здравейте, уважаемите на Пловдивска обществена телевизия. Четвъртък е, знаете, всеки четвъртък с вас се предавам с любов за Пловдив. Аз съм Станимир Симеонов, водещ на това предаване вече 6-та година. Изключително ми приятно, че днеска на гости ни е един приятел на телевизията, мога да кажа вече и наш приятел, защото с коментарите, които прави, с погледа и с визията, която той има за града, става все по-близък на всички от нас, които споделяме неговите идеи, пък той винаги е колоритен и винаги е интересен, а и повода да го поканим, че вчера имаше рожден ден, на гости ни е Сашо Константинов, Александър Костинов. Здравейте, господин Константинов. Здравейте, на мен ми е приятно винаги в тази телевизия. Честит рожден ден на патерица, въпреки вчера лично ви се обадих и оттам беше повода да ви открадна за моето предаване, тъй като ви казах преди малко, че направихме една традиция с господин Никола Добрев. Винаги на рождения ден да го каним като една традиция. Хем е едно уважение, хем като няма на някакво да подариш, поне му покани участие, за да може да стане достъпно за повече хора. За мен е чест, че така ме слагате в една група с Никола Добрев, с който лично се познаваме, между другото, от много години. И да се надявам, че ще мога да бъда полезен с нещо и на телевизията, и на града. Ама вие, между другото, такива индивиди като Коля Добрев, като вас, в добрия смисъл индивиди, станахте изчезващи. Той е на 81, вие на 70 няколко. Тези хора, които са давали облика на града, те лека полека вече изчезват и лека полека ние трябва да използваме възможността, когато сте живи и здрави сте на крака, да гостувате по-често, защото този безценен опит, който вие го имате, ние те първо ще го придобиваме. Ние с него имаме едно общо нещо, че сме започнали своята трудова кариера от най-низкото ниво в промишлеността, той в КЦМ-то, аз в рекорд. И сме си вървяли по стълбичката години наред. Аз имам 41 години трудов стаж и той сигурно и той е толкова. И през тези всичките години сме се срещали по разни, вие знаете, тогава директорите, аз бях заместник директор по времето в рекорд, после бях директор в битово машиностроение. И сме се срещали по разни срещи с директори. Да. И така е, горе-долу съдбата ни е една и съща. И се радвам, че все пак можем да помогнем с нещо, ако не с друго, поне с опит и съзнание. Като казахте 41 години, се сетих, че наскоро излезе едно проучване, че младите хора между 18 и 29 години, колко процента безработни има. Този стаж, който вие на времето сте правили вашето поколение, сега е немислим. Какво дава толкова много като предимство на един човек, работил 40 години на някакво места, в държавни, в частни фирми и така нататък, и на тази младеж, която до 29 години не е почвал дори първата си работа. На какво идва да ни подскажеш това? Какво поколение идва след нас? Тоест, и дори след нас, не само след вас. Аз отидах по разпределение в рекорд. А то едно време така беше, да. Който завърши и има договор. Предварително отиваше да по разпределение. Не, то не е, че точно договор. Даже аз нямах и диплома. Още не бяха ми издали дипломата от МЕИ-то София. А получих една бележка. И на която пише по разпределение рекорд Пловдив. И аз бях много щастлив, че Пловдив, защото можеше да ме пратят примерно в Асеновград или някъде другаде. И така почнах като конструктор на най-низкото ниво в рекорд. И след това вече стигнах до заместник по производство. А това ли е правилен начин на един човек да развива кариерата си, както е японската структура, както обичаме да наричам, и както и вие, и господин Добрев сте били, почвате от най-низкото, виждате какво е производство, да може един ден като оглавяваш голяма фирма си начало на нея, да знаеш какво се случва в различните отдели, да знаеш какво да изискваш. Лично за мен беше много голяма школа. Защото първо бех конструктор, ръководител група, след това станах главен механик. Главният механик отговаря за оборудването на целия завод, с всички машини, там 5-6 години бях главен механик, което беше една страхотна школа. Аз познавах всяка машина в завода, и когато станах заместник по производството, знаех какво мога да извада от тези машини с тези хора. Познавах се с хората. Аз лично смятам, че това е нормалната кариера на един ръководител, да тръгне отдолу. А трябва да знаете, че в Америка много често фирми, собственици на големи фирми, пускат своите наследници от най-низкото ниво да върват, независимо, че са наследници. Те трябва да придобият
опита за управление на тази фирма, когато дойде времето, те да могат да я управляват. Така че това е практика, не е само социалистическа измислица. Да, но това тук е невъзможно. Това тук гледам, колкото имаме възможност да обгрижваме децата си, толкова повече възможност да им го направим по-леко и изобщо да не се трудат с нищо, ако могат да бъдат с 20 години напред пред всички останали и ги затрупаме с какво ли не. Това е наш български патент. Да. Да се грижиме. Скоро слушах по телевизията, че имало 300 000 младежи, които не работят, но не искат да работят. Аз ви казвам, ето, също става въпрос. За тази статистика между 18 и 29 години, тези, които завършват училище и тези, които трябва да са почнали да работят от 29, те не са почнали. Да не говорим, че има момичета, които завършват по две виши, не защото им трябва две виши. За да не ходи да работи. За да не ходи да работи. Кара студенти по 7-8. Вечният студент. Да. Това е някаква българска такава... Измислица. Той не е патент, той е измислица. Не знам, традиция. Както аз, понеже имам богат опит с Америка, понеже децата... Ще поговорим за това. Да, понеже децата ми там. Там като направиш 18 години, горе-долу почва да се прекъсва тая връзка родители дете. Ти трябва да си вече самостоятелен. И такъв филм, дай ще ти гледаме детето, бабата, внучето, почти го няма в Америка. А добре, защо Америка е единствената държава, в която пълнолетието се навърши на 21 години, а в цяла Европа на 18? Не е така. Не е ли? Значи, те имат три периода. Те имат и 16 години. 16, какво се завършва? Значи, на 16 години можеш да си вземеш шофьорска книжка. Но не можеш да караш. Може да караш в определени граници, примерно така, само дневно време и така нататък. На 18 години се навършва пълнолетие. Но ако отидеш да си купиш алкохол, ти искат личната карта, за да си на 21 години. Тоест има някакво ограничено пълнолетие на 18. Да. Разбрах, не го знаех. И това на 21 години вече... Вече всичко ти е позволено. Всичко ти е позволено. Но, примерно, между 16 и 18 години не можеш да отидеш на дискотека. А, не можеш? Не можеш да отидеш. Има специални, казват са детски дискотеки, които с пълен контрол, там не се сервира алкохол, само безалкохолни и има ограничено количество деца и така нататък. Но на нормална дискотека, на нощен клуб, не можеш да отидеш. Трябва да си задължително 18. Но и да отидеш на 18, пак не можеш да консумираш алкохол, защото глобите са страхотни. Като се готвих да предаването днеска, защото исках, ще поговорим за политика и за града за Пловдив. Mm-hmm. Ако не с господин Константинов, то няма с кой. Но понеже все пак повода беше вчерашния ви рожден ден, се зачетох повече такива неща, които може би хората, които не въпознават толкова близко, а четат само профилите в Фейсбук, които са много интересни, между другото, нали, не знаят. Не знаех, че вие сте роден в София и по това си приличаме, защото аз и вие сте роден в София, а пък активният ви живот и вашия и моят, въпреки че вие сте така достатъчно голям, по-голям от мен, е минал в Пловдив. Значи, раждането ми в София е една чиста случайност. Просто майка ми е почнала да ражда, която е била в София. Няма значение, официално на личната карта и на моите, на вашата пише София. Да, и съм роден на Шейново, но още от първата седмица съм си живял Пловдив, дали така или иначе аз съчетам за пловдивчани. Е, да, аз нищо не казвам по цяло, просто ми стана интересно. Баба ми и дядо ми са живели тук. Къде си, в коя махала са били? Там всякъде живеете или не? Не. Значи аз съм израсъл до училище Душ Хаджидеков. Живеехме на Славянска. Има едни малки блокчета. Да, там където отива за военна болница, това е Славянска, нали? Да, да, точно така. А баба ми и дядо ми живееха на Аспарух. Аспарух е пряка на Славянска. Знам, пресича там. И две съседни къщи с братовчедите ми, брати Аргирови. Те са ми братовчеди. А от тези това ли са почти граждани на Пловдив, защото са живели близко до Александър Костинов? Не. А ти между другото не сте, май, или сте? Не, не съм. Как може това нещо? Значи, моята баба и тяхната баба са две сестри. И къщите им беха една до друга. Бабата на брати Аргирови? Да. И вашата баба са две сестри? Две сестри, да. О. И беха една до друга къщите им. Така че там, до 18 години там.
Значи накрая може ли на песен да изпълнят и накрая? Нямам да. Добре, кажете сега как изкарахте рождения ден, доколкото разбрах, те може би всички ваши близки, които са близко до вас, знаят, че ни пиете, ни пушите, имате една страст с хубави книги, ще въпитам и за последната книга, която сте купили и прочели, но кажете как и така на човек на такава възраст се кара рождения ден, как се, какво се случва при положение, че вашите най-близки хора, говоря за синовете ви, вече имате и внучка, да ви е жива и здрава, са на хиляди километри извън България. Значи, може би за първи път от десетина години, аз не съм по времето на моя рожден ден в Америка. До сега винаги, края на октомври, заминавам. Тази година по ред причини се наложи малко да закъснеме. Така че прекарах къщи с съпругата си, с непрекъснато звънение на телефона. Кой първи се обади, между другото? Внучката от Америка. Александра, как се казва? Александра, да. Тя на колко години? Ми на 22 завършва вече. Тя завършва. Какво, да. Какво учи там? Биология. Биология в Техасския университет. Да. Но сега като пристигнем там, сигурно ще направим още един рожден ден в Америка. Там ще се събере цялото семейство. Тайфата. Еми и единия син, и другия син, там се събираме. Да, ще стане въпрос и тя ще каже нещо интересно, защото да, така, това са любопитни неща и само хора, може би, които са по-близко до вас, ги знаят. Аз четох едно интервю преди 4 години с вас, с небезизвестната Валя Ремия във вестник Марица, в която казвате неща, които имам чувство, че си го дали вчера. Казвате, че възрастта не е порок и човек важно да е съкъла и с... и със здравето си, не му пречи възрастта. И точно тогава цитирате един американски писател, който аз не бях чувал за него, Ноам Чомски, който между другото и тогава, и сега е жив и здрав. Тогава е бил на 91 година, сега е на 95. А, той е много по-голям от мен. Той е много голям социолог, антрополог. Прочетох някои неща за него. Да, между другото, той е с леви убеждения. Не може да се направи пряка корелация между американските социалисти и българските социалисти. Ще се учи, ако ми кажа, да. Си може. Но е с ляв политически профил и има много интересни книги. И някаква книга него там цитират. Да, много, много книги имам от него. Те просто вече... Аз имам много голяма библиотека. Над 3000 книги. И доколкото разбрах, и Пловдив е пълен, и горе вилата няма да я казвам никъде, да нямате ни желани гости, тя е пълна с книги. Да, да, там имам специално помещение, съм си го направил, като библиотека, с всичко. Засягам темата за книгите, защото когато се говори за съвременните политици, сега ще се върнем и за Пловдив, естествено, тъй като последните години малко по-спортен профил ни управлява в града. Казват за съвременните политици, пък сега ще го превърнем и за Пловдивските, че разликата е в това във вагона книги прочетени. Тоест няма е тази обща култура, която вие имате, и такъв профил на човек, който да е на средни години, да е с много чел, да е някъде почнал от най-долното стъпало стигнал и да има някаква визия за града. Не знам, май вие го споменавате в едно интервю, пък или за някой друг подобен четов, че примерно на града няма някой, който да е професор, няма който да е архитект. Някаква личност, която наистина като застане там, да направи един добър екип от хора и да казва, ето аз съм лицето. Говорили сме само една секунда преди ме отговорите с Николай Бухов. Викам, Ники, ти си единственият двукратен олимпийски шампион и си пловдивчанин. Сега, роден си тук в едно село, което си го направил известно, защото там сте родили вашите, няма значение. Ти трябва да оглавяваш спорта. Нека тези, които са добрите администратори, да бъдат за тебе, те да ти помагат. Но лицето на спорта трябва да си ти, както се в Костинова. Абе, Миро, стани, Мире, не е така, не е така. Ето сега дори ни влезе и в листите на Общинския съвет. А той има какво да пренася неговия опис. Значи, нямаме такъв просто хора. Аз не знам, при нас партийната система изкривява целият модел на управление. Аз, сега, как да ви обясня? Например, не може полицай, който цял живот е бил полицай, да го пратиш да управлява транспорт. Ама го правят. Транспорт е една много сложна, по-скоро математическа система. Инженерна задача. Има хора, които докторати правят, за да как се изчислява. Аз понеже съм се занимавал много с управление на транспорта,
народ. Това е силната тема, да. Просто ми се наложи работата. Така се случи, че тогава с европейски програми обиколих половината Европа служебни командировки, които ни се плащаха по програмите. Бил съм в Тулуза, Страсбург, Карлсруе, Солун, Берлин. Служебни командировки да изучаваме как те управляват своите системи за транспорта. И идва един човек, който нищо. Ма той няма вина. Има този, който го слага на това място. И резултата е такъв. Аз ще ви кажа, днеска тръгнах от... Аз живея близо до гимназия Явров. Тръгнах 12 часа, разчитайки на градски транспорт. По проста причина, че тук около вас няма къде да се паркира. И се движих. Това няма 1 километр разстояние. С градския транспорт 1 час. Това е катастрофа за Пловдив. В 1 час... Ние в Валенсия обиколихме половината Валенсия. Залата на гимнастичките беше на едното място, квартирата беше значи, на другия край. Значи на спирката, която е на булевард Победа, там, дето е кръстовището с булевард България, на таблото автобус 12 изобщо го няма. Значи, то не съществува автобус. Ама 20 милиона от таблата прибрах. А останалите, които ги имаше там, 16, 18, 11, средното време, даже щях да го снимам, пък си какво ли да го снимам, те хората го виждат всеки ден. Средното време, в което пишеше, че се чака да дойде автобуса, беше 32 минути, 34 минути, 36 минути. Работен ден, 36 минути, това... чакаш ти автобус, не стига, това не е сериозно. Да, това е в 12 часа на обяд. Ама добре, тази порочна схема, за която ви говорите, вижте как няма да говорим, за хора ще говорим за позиции. Назначават го полицая за транспорта, този, който за транспорта става шеф пък на общински съвет. Еми сега извинявайте, и това е верно. Пък днеска многоуважаване, защото е наистина уважаван човек. Наско Зунов го на хендрят, казвам го на хендрят, защото той се направи на очуден, че е номиниран за председател на общински съвет. Какво правим тогава? За какво разбираме тия постове? Да. Какъв е смисъл? Да не говорим и, че шеф на финансите на общината става юрист. Ма добре, пак нещо може юристи нещо да... Да, те са юристи от все универсални бойци. Ама не, господин Костинов, нали лицето на един град е кмета, общински съвет и председател на общински съвет? Е добре, не може ли поне там да изберем читави хора? Както виждате, така. И после се чудим защо всичкото ни е наопаки. Това е... Не, просто няма политиката на партиите, които се опитват да управляват през интересите на своите членове, води до такива резултати. Аномали. Те са аномали, да. Добре, понеже се заговорихме за рождения ден, пък ще заговорим и за тези неща. Няма да ги оставим настрани за изборите, които вие сте толкова активни. Между другото, обади ми се един адвокат, който каза, разбрах, че Сашо Константинов ще ти бъде на гости. Направете една дисекция, да не е цялото предаване на изборите, защото аз чета неговите коментари. В един момент се оказва, че вашите постове са по-важни, отколкото това, което излиза в медиите. И аз го питах този човек, няма да спомена минуто, и ми викам, добре, господин Константинов, откъде има тази информация? Абе, имам чувство, че някой отвътре му снася някакви цифри готови, той, понеже е добър математик, успява да ги подреди, да ги намери, пък аз такъв човек отвътре нямам. И аз казвам, тази информация е конфиденциална или не, не е конфиденциална. Тогава какъв е проблема? Проблема е, че ти нямаш човек, който ти изнася отвътре информация. Значи искам да кажа, аз съм напуснал общината 2011 година. Сега сме 2023. Практически не е възможно да имам човек в общината, защото през тия години се смени почти цялото. Как правите тогава този сравнителен анализ? Нали? Трябва да имате актуална информация, защото гледам, че за години назад връща се някой път, правите такива анализи, връщате се назад, че имам чувство, че това ви е пред очите и всичко това го... Да, пред очите ми е, но аз ще ви кажа защо. Още когато бех заместник кмет, аз си направих една база данни, направих си, ще говоря малко на компютърен език, направих си 20 папки, т.е. 20 отделни подпрограми, в които, примерно, една папка екология, втора папка транспорт, трета папка общински имоти и така нататък, си ги подредих. И всяка информация, която получа от... Трябва да знаете, аз, понеже съм пенсионер човек, имам много време. В
влизам в сайтовете на министерствата, влизам в сайтовете на общината, влизам в сайтовете на Национална статистическия институт. Всяка информация, която си е хвана, си я вкарвам в тия папки и аз имам сигурно сега повече информация за община Пловдив, отколкото тия хора, които в момента ще управляват. Аз не знам колко ги интересува тази информация, защото идва някой и казва, ти ще си бъдещия кмет и той отива и се явява някъде. Това е натрупана информация за 15-20 години. Да не говорим, че аз съм бил 3 мандата общински съветник, 1 мандат заместник кмет, така че... Това ние го знаем. Да. А добре, има ли кой да оцени тази информация и да оцени колко е важна, за да може да я използва. Защото информацията, ако не може да я използваш, какъв е смисъл на тази информация? Едно трупане на екселски файлове и какво случва? Трябва да знаете, че и на мен вече ми е проблем в търсенето на информация. Аз знам, че я имам. Зор ми е при такъв огромен обем. Това са вече гигабайти много. Еми с външни дискове, ще имате външни дискове по години, по месеци да. И така. И ми е трудно да я открия. Не знам дали някой... До сега не е имало случай... Това ще кажа, някой кмет проявил и за какво си го звяме го дайте, това ще ви плата, ако трябва, за да мога да имам тази информация на готово. Дори аз нямаше да искаме да ми плати, ако искат. Дори, значи, след като си тръгнах аз, аз ще издам една малка тайна, тъй като аз ръководих цялата процедура по подготовката на транспортния проект, защото тя се случи в нашата мандат. Тогавашният заместник кмет Сашо Държиков беше поискал моето съгласие дали мога да стана консултант към общината по този въпрос. И аз му казах, ако не искам да имам договорни взаимоотношения, не искам пари, ако искаш да ви казвам някакви консултации, ще идвам, ще ви казвам и си уходя. След което той поиска разрешение от кмета, кмета каза не, от него не. Представам много грата. Да. Ало, здравейте. Ало. Ало, добър ден. Много добър. Се радвам на вашия събеседник. Много е интересен и много забавен. Живко Желев се казвам, както вече ме познаваш по гласа. Здравейте, господин Константинов. Наистина много се радвам винаги, когато участвате в предавания на Пловдивската обществена телевизия, но за съжаление те са твърде рядки. Но това между другото. Преди малко говорихте за Пловдивската инфраструктура, по-точно за пътища, улици, отбивки, задънени сокати и така нататък. И знаете ли, днеска с огромно удоволствие видях, че е завършена улицата как се казваше бе? Оле, излезе ми от главата. Е тази тук, в Кичук път. Даме Груев. Даме Груев, точно така, извинявайте. Видях се с огромно удоволствие, че е направено нещо прекрасно. Дали сега Здравко Димитров има заслуга за това или строителните фирми, това е друг въпрос. Но знаете ли от какво се страхувам? Че тази нова улица Даме Груев се превръща в една нова скоростна отсечка. А тя има един много рисков една много рискова кръстовка с улица Перетошев. Първо. Да не говорим там за началото на Даме Груев от към булевард Македония. След това има още едно или две рискови места до училище Даме Груев, където е тази улица, която отива към механотехникума. И ако там не се хвърлят светофари, в най-скоро време ще съжаляваме, че я има тази хубава улица. Благодаря ви. Тя само преди да отговориш, да кажеш, че това, което казва Живко Желев, е проблем на всички ремонтирани нови улици. Хаджи Димитър в Смирненски, едно огромно благодаря на кмета Колев, който
сега вече не е кмет, предполагам, че всеки момент ще го обявят или за заместник кмет, или той взе вече функция в ГЕРБ като областен координатор, може би там някаква друг пост ще му дадат. Направи нещо на страхотно станало. За първи път в Пловдив, от 35 години, в който живея в този град, виждам легна полицай на метри преди пешеходната пътека. Да може това възвишение, легна полицай, да те спре и да видиш ти в 10-15 метра пред тебе пешеходната пътека. Там пък го емнаха Здравко заради пейките, че много пейки имали и много кошта за буклук. Това да ни е косил. Така, сега, значи проблема, който го казва Живко Желев. Всички нови улици в Пловдив стават скоростни отсечки. Сега, там има, аз минах, не вчера, онзи не минах по Дами Груев за първи път. Има, не е само това проблема. Там има една язва, която продължава да стои. Това е терасата на читалище. Студентите, нали там го щяха нещо да правят? И това там трябва да го направят, защото сега са преградили с метални пана улицата, а там има една много оживена пешеходна пътека, където върви по диагонал. И там непрекъснато става струпване на пешеходци и на автомобили. Много е опасно. Според вас, какво е решението? Според вас, вие как го виждате? Ако вие трябваше да го решите? Значи там първо трябва да се събори тази част от терасата и да се направи тротуар. Това не може да имаш улица, в която 100 метра няма тротуар. Това трябва да се направи. Това трябваше да се направи още с проекта, не сега да се прави. И второто, което е... И тази, тогава ще е възможно тази диагонална пешеходна пътека да се изправи, да стане както по цял свят перпендикулярна. И второто, което е, там действително ще се наложи да се поставят светофари. Още повече, като се събори бетонния мост, това ще остане действително много натоварено, защото всички коли, които са вървяли до сега към бетонния мост, по бетонния мост, ще завият дясно, ще тръгнат по Дами Груев и Дами Груев ще стане много натоварена отсечка, докато се пусне отново бетонния мост. А това кога ще се случи, не е много ясно. И той проблема същия в Смирненски. Хаджи Димитър стане много оживена и малките улички, докато отворят Хаджи Димитър сега ще бъде оживен, докато почне да купае Царевиц. И те ще почнат скоро, да? Да, и тогава ще умре. И ще стане. И що? Защото няма къде да отидеш. Като, мисля, там ще могат да се въртни, да се правят една обиколка и да се купят по вътрешното. Така мисля, че... Няма. Няма ли? Няма. Значи, сега ако тръгнеш от Коматевско шосе, минаваш подлиза и като затворят Царевец, защото там ще има голямо купание, защото ще се прекарват тръбите големите, единството, което можеш да направиш е да завиеш по Хаджи Димитър и пак да излезеш на Коматевско шосе. И обратно да се върнеш. И да. И там Хаджи Димитър ще започне да функционира много, когато стане Царевец да кара до Пещерско шосе. Само за едно изречение, защото няма не стигне времето, защото вие сте интересен събеседник, пък гледам времето как тече, направо ми става лошо. Този бетонен мост, какво е решението в крайна сметка, защото пък там какво ли не се изписа, не стана, гледам сега през гарата, правят се едни неща, вече не си го представям откъде ще се минава, откъде ще се излиза от друга страна по Иван Вазов. Значи там, аз смятам, че там нещата ще се урегулират от към южната страна. Смисъл, пардон, от северната страна. Значи, брат, точно към северната. Да, от северната. Да, не. От северната страна. Бетонния мост трябва да го има, това е безспорно. Мисля, че вече няма спор по това въпрос, въпреки, че предишният кмет Иван Тотев го беше зачеркнал. Но аз лично не съм видял проект, и никой в Пловдив, може би Здравко Димитров да е виждал, не е видял как ще изглежда бетонния мост след реконструкцията. Имам сериозни съмнения, че ще има много тежки проблеми. И ще ви кажа един от проблемите. Тъй като ще се дигне височината и доколкото знам, от южната страна ще се измества и подпората там, ще се увеличават броя на коловозите, които минават. Хем ще се вдигни, хем ще се измести на юг и оттам, за да се спазат нормативните наклони, рампата от южна страна ще стигне чак до Дами Груев. Само, че като стигне до Дами Груев, ще затвори сегашното кръстовище на Кукуш. Ето има светофари. И там е много възлов въпрос. Как ще се реши тази денивилация между единия път, който е на кота 0 и другия, който се спуска от бетонния мост. Много въпроси има там. Проект не съм виждал и не мога да ви отговоря как по принцип
Ма той, господин Тров, дори да го е виждал, не знам дали си го представяш, защото едно да видиш нещо, друго да си го представиш, какво ще представляваш, защото ако нямаш екип, който ти обясни какво се прави, нали, няма как да... Затова инженерите учим дескриптивна геометрия. Чакай сега, като казах ти за ученето, един любопитен факт, който аз не знаех и ми стана интересен. Горбец в Алжир. Как да? Горбец в Алжир. Семестриално завършено там до някои семестри в Мюнхен. Сега на френски ли ще говорим, на немски ли сега? Кажете ти първо сагата за Алжир. Стана ми интересна и покрай Алжир там всичките африкански държави. И разбрах, че с тези пари, които там си печели, явно на това време са били добри, са си купили апартамент в Пловдив. Да, това ми беше кяра. Ей, малко ли е? Да. Ами, какво да ви кажа, 90-та година беше много революционна година. Аз бех директор на един институт, червен директор на всичко. Отгоре и член на градския съвет на БСП. Оле, оле, по-лошо не може да бъде. Да, и не знам, аз си спомням, колко хора си спомнят, пред сегашния дом на културата, който беше тогава профсъюзен дом, синдикат Подкрепа беше служил една изложба на директори, които трябва да бъдат изгонени от Пловдив буквално. И... Вашата снимка беше там? И моята снимка беше там. Без да ме виждал познай. Да. И след това министъра на икономиката от натиска на всичките тези политически процеси за един ден уволни 100 директора с... и писа във вестниците, имаше списък 100 директора уволнени за един ден от министъра Григорий Вазов. Един от тия 100 директора бех аз. И просто нямах какво друго да правя и заминах за Алжир, без да знам нито дума френски. Еми, едно ву парле фасе, опа? Да. Да. Ампе? Да. Като отидах технически директор на голям завод, в който се говореше френски. Слава Богу, моята съпруга, която знае добре френски, беше с мен. Съм учил в движение френски от самото начало. Иначе, по принцип, цял живот съм учил немски. А, т.е. това и сте били в Мюнхен. Да. А пък в... там, в Алжир, сега верно, че имахме преводачка екипа българския, защото беше завод за... изграждахме завод за мотокари и електрокари. И той, между другото, сега работи много повече. България вече не се произвежда, там се произвежда български мотокари и електрокари. И 3 години бех там, като... технически директор, първо шеф на монтажа, след това технически директор по това. И вече накрая, като си тръгвах, без с така добър багаж на френски. Значи, като става въпрос за жилищно костюм, ще казвам френски апартамент, защото се сврен се за лъжински пари. Да, и всъщност това беше ми парите, които бях спестил тогава, успяхме да купим един апартамент. А тази авантюра с Мюнхен, със случайно там и с... Значи, тя беше по-друго, когато бех в областна администрация. Това е 90-ти... Значи, като се върнах от Алжир всъщност, постъпих в областна администрация, бех началник по управление социално-економическа политика. Та разлика, че тогава областна администрация беше 180 човека, не както сега там 30-40. Там, където е сега съдебната палата, там беше областна администрация. И моето управление беше най-голямото. И то беше обяснимо, защото първо трябва да припомна, че тогава областта включваше и Пазарджик, и Смолен. Тогава беха 9 области. И аз отговарях за 500 държавни фирми. В тия всичките области, всичките тия в нашите компютри беха вкарани данните на тия 500 държавни фирми в всичките. Всичко тогава още не беше почнала приватизацията фактически. 93-та, 4-та, 5-та, 6-та и 97-та година дойдоха сините демократи. Кардинали. Демократи и Андон Андонов, който се познаваме много добре. Той е там областен управител тогава. Да, точно така. Той тогава ме повика и каза: Виса, Константинов, всички сведения за тебе са много добри, вършиш си работата, ползваш езици, с компютрите си добре, затова трябва да уволна. Ало, здравейте! Много накратко, ако обичате, нямаме никакво време. Да, съвсем кратко. Много накратко.
Господин Константинов, това, което току-що казахте, за пореден път ме убеди, че някой друг решава съдбата на високообразованите хора. Аз вас ви считам за един високообразован човек и затова ще ви задам един въпрос, на който да ми отговорите с да или не. Вярвате ли в науката социология? Не на социолозите, а на науката социология вярвате ли? Добре. Вярвам. И ще ви кажа, чета последно време много книги на един американски професор, Джозеф Стиглиц се казва, Нобелов лауреат. Има няколко книги, които са много интересни, който е и икономист, и социолог. И това е интересното, че той обяснява съвремието, процесите, икономическите и социалните въпроси, процеси, които са в това и всичко, което казва, се сбъдва. Така че вярвам в науката по принцип. А има ли отговор на някои от въпросите на това, което слушал в България, или ние сме извън всякаква социология, извън всичко? Не, той в България, за него ние сме много... Не, не, дали ви може да намерите нещо, това, което четете, значи, предусимо тук? Значи, той прави анализи на какво се случва в Европа и конкретно в Източна Европа. Е, значи има все пак някакъв... Да, и в рамките на това, което държава, която сме ние в Източна Европа, между другото, прогнозите му са, не са хубави. Няма да ги казвам тук, щом ли са хубави. Друг много хубав професор, който много уважавам, американски, е Самуел Хънтингтън, който също, той е починал. Той също има много хубави книги. Много. Една книга има страшно. Всичко, което е написал 95-та година, се сбъдва в момента. Така че науката вярва много. Ето ще ни зрител, ма да много е кратък. Много кратко, ако обичате. Много накратко, извинявайте, господин Симеонов, господин Константинов. Направи ми впечатление точно тези последни ваши думи. Ако може да ми посочите телевизия, която или радио, или в сайтове, където са малко по-интересни, точно тези имена, а това са цвета на науката. Да не ги изброяваме, това са маса хора, които само да ги прочетем, не друго, и да се опитаме да ги разберем, това живот няма да ни стигне. Не знам дали съм прав, но това нещо, забелязвам, че отсъства в съвременните. Ако влезете днес, да попитате от тези 10 кмета там, които са, за някои от тези имена, ще се чудат какво да ви отговорят, защото те не ги познават. Да, прав си, това, което аз казах, че съвременните политици нямат тази култура, която вие имате чрез книгите, които си прочели. Затова, когато казвате някога, бе, разликата между мен и тебе е един или два вагона книги, точно това има предвид, което казва нашия зрител. За съжаление е така. Сега извинявайте, имаме визия за кметове, няма да посочим имена, защото те като хора всички са страхотни и са много добри, пък и все пак мислят за доброто на Пловдив, но тази култура, която се продобива през четенето на различни автори и книги, много трудно е предвид. Аз не ви отговорих на един въпрос, как така стигнах до Мюнхен. Тогава, Мюнхен. Да. Тогава, когато бехме в областта... Само една секунда, преди ми отговорите още едно нещо, което съвпада с господин Добрев. И той е немски възпитаник, и той обича Германия, той е бил на наш щаб. Отговорете сега. Тогава ни предложиха да участваме в един задочен такъв... като магистратура в една академия за обществени науки, нещо, нещо като нашето АУНСО, което беше преди 10 ноември, само че в Германия. Господин Костов, любимия АУНСО. Да, в Мюнхен. И аз съгласих, беше ми доста трудно, защото немския не ми беше чак на такова ниво, въпреки че имах и 6-месечен курс към Института за чуждестранни студенти за придобиване на по-висока степен на обучение. Но 2 години и половина
Идваха немски лектори тук в България, не само от Пловдив, от цялата страна имаше хора. И последния семестър бехме в Мюнхен, там си взехме окончателно изпитите и ни дадаха дипломите. И ще ви кажа, защо си го спомням този куриоз. 96-та година, декември месец, ние имахме това. 96-та година ние бехме там, си взимахме последните изпити. Помните 96-та година какво беше? Жан Виденовски. Преди 97-та зимата на Виденовски. И се връщаме с автобуса 97-та година, януари месец. 20 на души, които бехме от цяла България. Между другото, един от хората, които беха в тази група, беше Костадин Паскалев, който е сега на Левицата. И там беше го изперкали точно на вечера след изборите до... Да, до Ваня Григоров. До Ваня Григоров, да, беше от, да, лявата страна. Той беше един от тези, да, които участваха в този, как да кажа, семинар или какво, така нататък. И се връщаме по телевизията вътре в, това, в автобуса, дават как атакуват Народното събрание точно тогава. Този ден пътувахме ние обратно от Мюнхен с автобуса и ние самоетапихме на, гъркахме на шофьора: абе, я обръщай, я обръщай. Защото ние всичките бехме общо дето такива като мене. Абе, ви не можеш да се оплачеш, защото сега стане въпрос с синовете, които са в Америка и постоянно ходите там, а се съвръщи тук. Така че за нас това обръщане обратно. Да, беше тогава, така съм го запомнил в този момент. Викаме, а като ще ни бият, като се приберем в България, ми дай да си ходим пак обратно в Америка. Сега, аз не знаех, но много хора, които ви познават лично, може би знаят, не знаеш, че двамата синове са в Америка и са американски граждани. Кажете само по едно изречение за двамата. Федерални резерви, тук разбрах, Канада, фондация Людмила, да, Живкова има намесена в добрия смисъл. Еми, единия замина преди 10 ноември, след като спечели една камара медали на международни олимпиади, замина чрез фондация Людмила Живкова, завърши средно образование в Канада и след това завърши в Йел бакалавър и магистър. И след това докторат по бизнес финанси в Харвард. Така, че ама той... истински Харвард, не като сега нашия Киро Харвард. Не. Пет години. Да. Пет години в Харвард и е доктор по бизнес финанси. В момента е в Федералния резерв, главен ревизор. Това е все едно, че Българската централна банка, само че американската. А другия? Другия замина малко по-късно. Беше студент в Софийския университет. По една обменна програма между Софийския университет и Американския университет, замина и остана там, продължи в Америка, също е доктор на науките, само че по химия, и сега големия син живее в Бостън, малкият в Хюстън. Поздрави на Бостън Селтикс, като идите в Америка. И двамата са на, така, отдавна вече са американски граждани, купили са си къщи и така всичко. С какви емоции, какво им липсва от Пловдив, когато си идват тук? Какво ги вълнува? Идват си всяка година. Тази, да, година малкият син беше два пъти. Единият беше май месец с внучката. След това дойде и септември. Баткото дойде, той през септември. Много им харесва тук. Много си го харесва. Но най-хубаво, когато се заминат пък за обратно. Е, са граждани, те са на работа. Там са ми вече приятели, семейства, всичко. Между другото и двамата говорят без акцент български. Нещо, което много ме е досло, е някой, който е стоял 3 години в и почва да говори с акцент. Ще се радвам, когато си дойдат да запознаете с тях, ще бъде удоволствие да запознаем се с тях. Добре, казах ти, че в понеделник заминавате за 2 месеца. Да. Предполагам, че това ще е близо, ще къде изкарате и т.е. то така се пада и Коледа и Нова година там. Но споменахте нещо интересно, защото аз като човек, който се интересува от спорт, ще ви заведат на матч по бейсбол. Да. Американски в Америка на бейсбол. То няма американски в бейсбол. В Хюстън има много голям стадион, който е за бейсбол. Между другото, тъй като има много мексиканци там в Тексас и футбол е много добре развит в южните части на Америка, така че и футбол се играе, и бейсбол, и американски футбол. Американският футбол е направо, какво да ви кажа, там е като религия.
Ами не мога да дадете американци в американски футбол, бейсбол, хокея с намалена площадка, да могат да има повече сблъсъци. Значи, те са по принцип спортна нация. Нямат Министерство на спорта. Това е интересното. Ема тук пък има. Да, ама нямаме пък. Министър на спорта, който казва, аз няма да гледам матч, защото хора ще бъдат отвънка, показват, не мога да влеза. Да. Добре, сега ще стане въпроси за малко за кметове. И за сегашната ситуация. До сега, според вас, кой е профил на кмета? Може и име да кажете, може да не кажете, който според вас най-добре припасва визията му, името му, аурата да бъде кмет на Пловдив. Но кметовете, които вие сещате, които знаете... Аз познавам всички кметове на Пловдив от 10 ноември насам. Гаро Томасян, лека му пръс. Лично се познавахме. Доктора Карл. Да. Спас Гърницки бех съветник по времето, когато той беше кмет. Но той пък най-голяма трансформация преживя. Седесар, после Гербаджия, там стихове, пламени. Той първо беше пролетарски поет. Сега дай да... Оттам да почнем. Но както и да е, след това с Чумаков, и двата му мандата бех общински съветник. След това с Славчо Атанасов му бех заместник. И фактически как да ви кажа, не мога да откроя име на човек, който да е... Опасва човека аурата като визия за този град. Ето, последно беше Здравко Димитров. Сега е Костадин Димитров. Такава визия ли трябва да има... Костадин Димитров не го познавам лично. Виждал съм го по телевизията, а те първа ще се появява като кмет. Харизматичен е? Да. Нищо ни казвам. Харизматичен е. Не, ако става въпрос за харизма, аз лично моето мнение е, че най-добра харизма имаше Чумаков. Доктор Иван Чумаков. Да. Той винаги беше усмихнат, много контактен, много диалогичен. Май визимата от тия 2 метра, той е достолепен като човек изглежда. Да. И пак си изглежда. Значи, аз го помня, когато ние бехме общински съветници, той идвал в групата на общинските съветници на БСП по негова инициатива. И сяда заедно с нас на масата и почва да обяснява нещо, което никой друг кмет не го е правил. Подкрепете ме, защото това, което предлагам за дадено решение на общинската сесия, е добро за Пловдив. Значи, забравете за момент, че сте опозиция, помогнете ми и така нататък. Никой друг кмет не е ходил така да разговаря с опозицията, за да търси подкрепа за конкретни неща. Това не значи, че Чумаков не направи много глупости. И не значи, че като свърши мандата, не влезе в бордерите на директорите някакво предприятие? Да, да. И че по негово време се подари панаира и че... И че ни бяха близки до отношения с Гергов. Ние си говорихме преди предаването, той беше оглавил телевизията Евротон тогава. Да, и че тая история с... парка там, гремната база всъщност започна при него и дощо... Интересно, при кой ще завърши? Защото при Здравко почти имаше решение, сега при Костов... Така че, но от тази гледна точка като човек, като интелект, защото той си беше интелигентен човек... По-различен беше, да? Да. Мисля, че Чумаков. Сега, не мога да отрека, че Славчо Атанасов ми беше приятел. И с него винаги сме намирали много добър език. Той е сладкодумен, чете много история, историк е, да интересни факти споменава. И с много така обща култура висока. И край на краища, каквото и криво да си говорим, право да седим, ето минаха години, нищо няма, което да свързва Славчо Атанасов с някаква корупционна сделка. Леко ми кошав. Нямаше, няма, той ми е приятел, но няма визията на лидера, който като стане нещо да трога. Сега малко е Вики Ваци сега. Виж първият тур, какво стана, втория веднага отидохме. Да, сега е малко така. Пустахаме ни интервюта, ни изяви. Ама беше той човек, който набучи решението на Министерския съвет на КОП. А къде е човека набученото решение между двата избора на двата тура? Е, това вече и аз нямам обяснение. Сега, понеже има 10 минути до края, предполагам, че няма да наспрят, тъй като почнахме по-късно. Как град като Пловдив? Аз отивам навсякъде в Европа, Евгений, ето преди малко тук, нали, пред тебе ми каза постиженията само за в рамките на тази година. Най-вечният град в Европа, най-стария, така. Избираме кмет на града от 37 000 души. Тоест, представителството на господин Димитров, на новия Коцо Димитров е от 37 000 души, при положение, че има 11 000 души общински персонал.
т.е. свързани общински фирми и администрации. Какво става в този град? А после отивам и недоволствам и какво се случва. Не казвам, че Костин Димитров няма да бъде добър кмет. Никой не знае. Но, не мога да, мога да съгласа, че кмета на град Пловдив трябва да бъде избран от 37 000 души. Аз даже ще, обратно ще поставя въпроса. Минимум 350 000 души е Пловдив. Да, и повече. Сигурно и повече, защото има много нерегистрирани хора, които живеят под найем и така нататък. Които пък могат да се регистрират и да гласуват тук. Това излиза, че с 10% от населението, 10% от населението се избира кмет, който ще управлява 100%. Това е парадокс. И не знам, нещо има сбъркано в нашата политическа система, за да хората да не искат да гласуват. Хората не са виновни за това, че не искат. А що да не са виновни? Не се интересуват? Няма достатъчно информирани да получат значи, обратния път? Нещо има... Те не вярват. Ама като ни вярват, значи са доволни. За мен не отива да гласуват недоволни. Аз поне от моите приятели никой не е доволен. Чакай само една секунда, че някой много напира да бъде много кратък. Ало, много накратко. Ще бъда абсолютно кратък. Е, Живко, моля се, три пъти не става, съжалявам. Ако ти си недоволен, отиваш и гласуваш. Ако си доволен, седиш и казваш, това са тук ми е окей. Да, обаче факта е това. И между другото, доколкото разбирам, ние в Пловдив сме почти шампиони от големите градове по процент на гласували. Сега ние си гледаме нашата кирия, няма да гледаме на София. Не, в София е много по-висок процент. Добре, нови играчи влязоха в политиката, говоря за Браво Пловдив. Нови хора, нови интереси, нови икономически групировки. На къде отива този град? Виждам и говорихме си преди предаването за нашия общ приятел от Сичерен. Виж какво стане. Вдигнаха го и ни хора, после качили го изоставиха, изведнъж може кариерата му отида никъде. Имаше представителност да гласува за който искаш. Наско Бъджев беше на фронта, Руси Чернев беше, Браво Плови се появиха. Какво става с този град? Дали отива пак в едни икономически интереси, които ще се направят на разпечертосват Пловдив или това е за доброто на града? Аз лично се радвам на по-широко представителство в Общинския съвет, да няма абсолютно мнозинство. Защото аз съм бил свидетел, когато СДС-то имаше 28-29 съветника и можеха да си вземат каквито си искат. Ама не се увеличава по тук корупцията, защото целта да купиш някой общински съветник става с пари и с постове. Да, и това е верно, но аз не знам как ще реагират от тук нататък. Общинският съвет е провел едно заседание и не знаем... Е да, то официално на 23-ти, там другия четвъртък по това време ще се съберат. Да, ние не знаем какво ще се случва от тук нататък, така че не мога да гадая как ще се държат тези общински съветници. А на влизането на тия нови партии и хората, които са за тях, те вече станаха ясни. За доброто на Пловдив или Пловдив ще бъде... Дано да е за доброто на Пловдив. Ма едва ли. Сега не мога да кажа предварително. Аз много... Аз вярвам на вашия усет. Да. Много са... Значи някои от тях ги свързват с определени групировки, които, бизнес групировки, които ще потърсят възвръщане на инвестициите, които са направили, за да вкарат тези групи. Но все пак много се надявам, че ще се получи някакъв баланс на интереси, че ще има противоречие на интереси и че няма да се допусне големи издънки. Няма да говорим повече за политика, защото има 3-4 минутки. Завиждам ви за местата, които сте посетили и за спомените, които имате. Дали това нещо някога ще бъде увековечено в книга, в снимки, с подаръци, които имате, с нещата, които сте преживяли, с емоции, с всичко това интерес и багаж да бъде разказано под форма, която вие умеете да говорите и да разказвате добре? Значи... Много хора са ми задавали въпроса, ще напиша ли книга с спомени. Скоро бех в една книжарница, няма да й казвам името, да не й правя реклама. Там видях книги, примерно, на вашия тук шеф Евгений Тодоров. Книги... Сигурно на Мимо Райчев. Мимо Райчев. На... Айде, де, как се казваш това? Който той написа книга за Пловдив с очилата са. Ай, мой приятел, и сина му, който е в Дубай. Тук е точно. Славов, Юли. Ай, на Юли Славов, да. Да, името, да, Юлката, Юли Славов. Да, и да. Юли, той. И неговата е там. Трябва да ви кажа, че хората спряха да четат книги. Аз никакъв проблем не е. Аз имам над 200
публикации във Фейсбук. И още поне толкова в Марица, в други различни медии. Само тях да събера, мога да направя книга. Ама има ли смисъл? Хората не ги интересува миналото. Значи този въпрос има ли смисъл, си го задават същи, които казват дали да отида да гласувам. Значи има смисъл, господин Костинов. Защото един ден да сте жив и здрав 200 години, когато ви няма, това, което казвате, вие говорите, пишете, то остава. Защото това е една история, която е незаменима. Разбирате ли? Защото когато всеки се задава въпрос, има ли смисъл, Пловдив ще бъде на това дереже, няма да искам и Пловдив да бъде. Не знам, не знам. Никога не съм имал ясно решение по този въпрос. За сега се задоволявам това да коментирам събитията в града. Имам претенции, че го познавам с моите 74 години, да си призная вече. И че от които всъщност всичките ми активни години са били в Пловдив. Нямам претенции, че имам познание по международна политика, нямам претенции по национална политика, имам претенции само по местна градска политика. И за последно, какъв град искате да бъде Пловдив, за да може да се гордеете, че пловдивчани? Да си е Пловдив. Аз си го харесвам такъв. Така какъвто е в момента? Не. Харесвам си го с степетата, с този дух, малко лежерен, малко бухемски, с тези малки кафенета, с галериите, с музеите, реката, и ориенталското малко вътре в него. Но всичко това може да бъде и да излежда по-различно. Всички нас. Но да. Ако всеки си задава смисъл, има ли смисъл да го слушаме, да. Това няма да стане. Добре. Благодаря ви много. И аз благодаря. Рядко ми се случва предаване да ми мини като за 5 минути. И аз го така предвиждам, че ще бъде така, защото знам кой ще ме е госта. Идвайте по-често. Знам, че ви е трудно. Знам, че пътувате много. Оставете си хубави спомени в Америка. Поздравете двамата ви синове и внучка, независимо, че не се познаваме с тях. И кажете, че имате един достоен баща и дядо, който днес на Пловдив се гордее с него. И да надмините по години дори Ноам Чомски, който е ваш любимец, за да може да оставите по-дълга дире в пловдивския вилует. Благодаря ви още. И аз благодаря за поканата. Това беше от нас, уважаеми зрители. С вас се видим отново в понеделник.